Добре. Какво трябва да снимам? По принцип. Ще се случат, ще отваряме и тези шампански да честим на Паха рождения ден, че може ден да е днес, знаеш? То мина вече. Да, знаеш, да. И така снимаш. Ма той мина вече, ма маня. Нищо е. Какво правиш, бе? Ще го палиш на бърноши и той. Ще падне акумулатор, бе. Ама не, бе, някой трябва да разгледаш. Ама дай прекарай го и тука. Да може да ги снимаме. Да, прекарай го. Не ти се разправя. Как хубаво води. Как хубаво работи. И то ми инжекция. Запалете ги да се загреят малко, защото те няма остане. За какво такова са студени? Неговото много бързо си го пали. Чави, който ще прави. Моето трябва да гре. Кой ще кърбиш от палка? Вижте, може и тук седем да отворите и да... Аз съм най-го да сам да осветява, бе. Абе, много кано е. Ама аз завъртим вътре. Ти каза кално, ти оли Пари го карай ти. Да. Ей тука. Бати бърза видя ти. Много кано е. Само търве, ще умре от смех. Махни се. Ей тука. Шапатите е, бе. Шапати, бе. Не, пак шапати. Урвата е на ново, да. Урвата е на ново. Там, бе. Кой ще дава газ, кой ще тако? Аз ще дам газ. А, ти снимаш? Да. Тево, трябва първо да пам трябва. Айде, викам се цялото, бе! Да ви викам някакво! Трябва отива или завива? Абе, дай! Дай къде да се ходи! Дали? Кой ще се стане? Абе, те му време да кажи, само се. Изгасна! Изгасна! Няма да му кажем нещо. Не знам. Ами ясно.
Перегря. Ей, финал, майка, бе. Изгасна и 3. А, не, Айде, Павеле. Айде, то работи. Какво? Целият шампан. Пафеле! Сега, Пафеле, трябва да кажеш една реч. Голяма ли да? Малка, кратка реч. 3 изречения, сложни. Няма да чакай. Добре, просто без запетайки, без Не, запетайки. само ще благодаря, че ме обържихте и на здраве, да сте живи и здрави. И реално би. Ами, какво ти ще? Не ми пречи. Благодаря ви. Ще гласувам за теб, брат. Моето ще се обаря за номера да кажа. Моля го пича назад. Не. Му удари котито, бе. Ев го! Пушия, бе! Купен, май. Аз съм се валял. Малко ще го изкрипнеш. Да, аз съм съвместно бире с цели с шампанско, ще е много добро.